Здравейте, Станислав се казвам. Живея в Пловдив към настоящия момент от повече от 20 години. По професия съм адвокат и в Босилеград за днешния празник дойдохме по покана на господин Иван Николов, който покани Сдружение Браво Пловдив. Причината да се получи този прекрасен контакт беше инициативата на Сдружение Браво Пловдив за празника на Съединението, когато в Пловдив се събраха българи от практически цялото българско етническо землище, от Македония, от Сърбия, разбира се, Албания, Косово, Турция, Молдова, Украйна. Останахме с прекрасни впечатления от нашите гости от Босилеград. Дори смело мога да кажа, че те не са наши гости, защото са част от нас. И аз съм идвам в Босилеград за трети път. Идвал съм с приятел, идвал съм с мои студенти, когато бях преподавател. Сега идвам с Сдружение Браво Пловдив. Както казах долу, когато взех думата, в Босилеград е лесно човек да бъде тъжен и да бъде негативен. Аз лично обаче тук, когато дойда, всеки път се зареждам с енергия, защото колкото и човек да унива в България от битови или от други проблеми, когато дойде тук, като усети силата на хората, които въпреки всички трудности продължават да поддържат своя български дух, трябва да се признае, че дори малко се засрамвам от себе си и колкото да е трудно на Босилеград дава енергия на хора като мен. Аз лично ще се радвам да мога да допринеса, колкото мога да се получи едно сътрудничество, което така сега сме запалили една прекрасна свеж, да стане един буен огън, ако трябва да започне, ако щете, сътрудничество, макар че Пловдив е далеч, но Пловдив е прекрасен град. Той посреща хора от всякъде, аз самия не съм роден в Пловдив, но Пловдив ме посрещна с отворени обятия и аз лично бих се радвал да се установи едно прекрасно сътрудничество. Както казах, Сдружението Браво Пловдив, което беше поканено и с което съм тук, смятам, че може да даде голям принос за това развитие, пък и не само това сдружение. Дори апелирам към всички българи в България да забравим негативните емоции, които ни тресат, да си отворим смело очите и да погледнем към нашите сънародници, които по исторически причини не живеят в България, но продължават да обичат България като своя майка. И това, което мога да кажа на младите хора в Босилеград, аз лично като българин им благодаря и ще се радвам нашите деца в България да обичат България поне толкова, колкото обичат децата от Босилеград. Благодаря отново за енергията, която ни давате. Аз лично си признавам, че България е длъжник на българите от Западните покрайнини и с така известен срам отбелязвам колко пъти български политици идват тук да се отъркат от нещастието на българите от Западните покрайнини, за да могат да спечелят няколко гласа повече. Може би е крайно време ние като гражданско общество, които не сме политици, да накараме тези политици да се засрамят. И както ми беше казал един албански българин, когато го питал българския премиер от какво имаш нужда, той му казал: имам нужда на 3 месеца, по 3 минути да се сеща за нас. Крайно време е България да започне постоянно да се сеща за всички, включително за Западните покрайнини, включително за Босилеград. И както казах, наш дълг като гражданско общество, извън политиката, е да накараме нашите политици да се събудят. И отново използвам възможността да ви благодаря за това, което правите, това, което ние четем, старите ни възрожденци, тези, които народните будители от 19-ти, началото на 20 век, което го четем само като книга, като дойдем тук го усещаме като атмосфера, което наистина мен ме кара да се чувствам особено и в момента, като ви говоря, съм настръхнал. Благодаря.